И какво става, хора? Не искаш да играем Майнкрафт? Тъй. Тук. Да, тук миналия епизод. Тъй. Знаете ли какво ще направи? Тук ще слуша едното колесо. Кирката. И мечката си. Как те се въртя. И тъй. Сега. Ще ходим в Недъра. Да събираме кварци. Така. Как беше това? Абе, умно и следващото. Тъй. Ко? Бяга тук. Отиваме. Къде е кварца? И ни торчове. Че не торчо. И тук. Няма преча. Преча ли? Само изкънам дето. Малко блокчета също ще съберем. Тъй. Такота. Да не се хвърля. Скачай. Тъй. Тъй. Ще стигна. Днеска ще пробва ченджифът към Недъра. Защото са първи път ли го водим. Не се спомням тъй. Тук. Че ще го разчистя. Недъра. Тъй. Ще трябва да намерим Nether Fortress. Да ви кажа, някой път стримвам. Може да ме гледате в... Вие ще видите като се преклипа, ще се види в коя програма. Само че да го разчистя. Как може да се направя. Знай. Тъй. Колко имам? Ще стигна. Тъй. И сега тук почва карантинето. Чай да го изкъсим. Ще се кача горе да се мънва. Тъй. Ну, то есть,
Тъй, придушваме се. Мале. Ето ги те строите. Тук си имам с чакулата, знам къде е. Поставям. Тъй. Тарам, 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 тарам. Тарам, тарам. Тъй, ще направя тунел. След малко ще пусна мълпете. И ще става мелето. Това мале как лаква. Тъй. На стрима ще събирам ресурси. Ако искате, елате да ме гледате. Чакайте. Тъй. Да продължаваме. Тъй. Докато тъй. Също толкова. Так. Ето също. Не е било съвършено. Тъй. Да се припираме. Тук тъмничко. Телефон. Навтре. Да видим дали може да направим. Там. Тъй. Сега да светим така. Готово. Сега ще отделят лампичките. Сега и тук. Тъй. Тямо. Малко. Тъй. Пам. Мале. Обикно. Да ходим. И бум. Имам да стреля. Не, чакайте супер. Няма да го правя. Тук тъй. Ще посея всичко наново. Тъй. Моркови са тъй. Тук морковчета. Карат. Тъй.
Тъй. Готов съм. И смятам това да е за този епизод. Къде ме изкина? Не знам. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, струшете лайк. Сега спираме. Тъй. То лагна. Тъй. Лагна. Фейтъс програма ще стримвам. Може да ме намерите там. И това ще е всичко.